Кой милее повече за общинските рибарници в септември? Кметът Петър Бошев или наемателят Марин Рачев? Спорът между двамата се прехвърли в медиите и в съда. Началото е поставено през 2008 година, когато с решение на Общински съвет септември, по това време, тогавашният кмет Томи Стойчев сключва договор с Марин Рачев за наем на общинските рибарници. Според сегашния градоначалник обаче от 2008 година до 2011 година водоемите са ползвани предимно за добив на инертни материали. Не е тайна, че от 2008 до 2011 тези рибарници въобще не са се ползвали по предназначение. Всеки знае за какво обаче са се ползвали. Така че, когато застанах като кмет, много хора се оплакваха, че там са се добивали инертни материали непрекъснато, денонощно и така нататък. И действително представляваше един лунен пейзаж. Едва ли не някои от тях бяха заприлични на булнища. Камарки от тук, от тая страна. Бошев е категоричен, че един от приоритетите в работата му, откакто е поел поста градоначалник на септември, е да върне предназначението на общинските рибарници. Аз също съм заявявал многократно пред хората, че е много важно ние да направим така, че да вкараме водата в тези рибарници, защото и аз съм израснал там, и аз съм ходил за риба по тези рибарници, ловец съм и така нататък. Знаете колко е грозно, когато отидеш и видиш нещо, което е толкова запустяло. По думите на кмета, в момента фирмата все пак е предприела действия в действителност да използва рибарниците по предназначение, а съдействие от негова страна това да се случи не липсва. За целта с решение на местния парламент земята в близост до водоемите е преотредена от пасище в канали. За да може да се даде право на преминаване на фирмата, която иска да ползва рибарниците и да се пълнат с вода. Междувременно в съда е внесена жалба от наемателя срещу мълчаливия отказ на кмета да издаде това право на преминаване. Многократно съм заявявал и пред съветниците, и навсякъде, че аз по отношение на рибарниците спънки не правя. Значи ние може да имаме някакви взаимоотношения, някакви съдебни спорове с Рачев по отношение на други негови неща, които са се случвали преди аз да дойда като кмет, но по отношение на това да се възстановят и възродят тези рибарници, аз никога няма да преча, защото напълвайки тези водоеми, първо минавайки през него като наемател, те после ще захранват и нашите 6, 7 и 8 водоеми, които 6, 7 и 8 ние възнамеряваме да ги дадем вече за обществено ползване. Хората да има къде да отидат и да ловят риба. Бошев е категоричен, че ако е искал да развали договора, е имал такова основание още своето стъпване в длъжност. Аз ако съм искал да правя спънки, още когато стъпих като кмет, аз можеше да тръгна да развалям договора, защото едно от основанията, ето го договорът пред мен, при които може да се иска разваляне на договора, е използване на имота не по предназначение. Към 2011 година тези рибарници просто нито имаха вода, нито им се беха възстановили, те се казваха едни такива съоръжения от бетон, през които минава водата. Така че аз ако си искам, веднага можеше да искам разваляне на този договор. Според Петър Бошев основната грешка, допусната при отдаването под наем на водоемите през 2008 година, е липсата на приемо-предавателен протокол, който да удостовери в какво състояние са били тогава водоемите. Грешката на този договор, и това приключвам, е, че когато е сключен договора, трябвало е да има приемо-предавателен протокол. В какво състояние са водоемите, така. Аз всичко това съм го знаел и затова не съм искал да връщам назад, да тръгна да се разправям с прокуратури и така натам. Просто времето е отминало отдавна и аз преди всичко гледам напред. Защото това допълнително би ме натоварило с ангажименти, които вместо аз да използвам за благото на община Септември, аз ще се връщам назад. Своята позиция относно сагата с рибарниците край септември и обвиненията на кмета Петър Бошев изрази собственикът на фирмата наемател Марин Рачев. Попитахме го най-напред защо въпросните рибарници не са използвани по предназначение и вярно ли е, че кметът Бошев не е имал информация в какво състояние са се намирали. След наемането на рибарниците през 2008 година е направено подробно геодезическо заснемане на състоянието, в което са намирали тогава. Изготвен е в последствие проект за тяхното почистване и продълбаване. До 2011 година съм успял да почисти и продълбава два от тях и едно уточнение. За да се използват рибарници по предназначение, най-напред е трябвало да се изпълнят дейностите по този проект. А въпросите купчинки, които споменава господин Бошев, са вследствие на стриктното спазване на проекта,
тъй като преди да се извозят изкопните силно увлажнени наноси, по изискване е необходимо да се депонират на купчини в самия басейн, за да може водата да се изследи от тях. Това е с цел тази вода да не попада по пътя по време на тяхното транспортиране. И за да не бъда благословен, въпреки че този проект го има в общината, би го предоставил на всеки заинтересован, за да се увери, че всички дейности, които са извършвани и предстои да се извършват, са съгласувани от съответните институции. Жалби, проверки и констатации. Колко пъти компетентните институции са проверявали басейните край септември? Имало е многобройни проверки. Повечето по анонимни сигнали, но държа да подчертая, че не е ставен нито един акт за нарушение. От изказването на кмета ми направи впечатление, че в голяма част от тези анонимни сигнали по това време се използват изрази, каквито Бошев употребява в интервюто пред вашата телевизия. Такъв конкретен пример, за който се сещам в момента, е лунен пейзаж. Това пък ме кара да се замисля дали точно сегашният кмет не е бил в дъното на всички тези анонимки и всички там съпътстващи ги проверки. Марин Рачев коментира и темата за препятствията. Потвърденията на септемврийския кмет, спънки и пречки от негова страна нито е имало, нито ще има. Това е смехотворно. Малко след стъпването му в длъжност кмет на община Септември през 2011 година, Петър Бошев ми изпрати уведомително писмо за намеренията му да прекрати договора. Ето го писмото, в което той пише: в тази връзка ви уведомяваме, че след изтичане на стопанската 2012 година ще трябва да освободите предоставените ви рибарници. Веднага проведах среща с него. На нея той ми обясни, че има предизборни ангажименти с близък до него човек, представяте ли си, да му даде рибарници, за които имам сключен договор. Естествено на тази среща не постигнахме никакво споразумение и аз веднага писмено уведомих Общински съвет за намерението му да развали договора. Ето го и уведомлението сигнал до общинските съветници, малко след като съм получил писмото от него. Като соча, че неочаквано в разговор ми се заяви, че има предизборни ангажименти. Всичко това, което ви го казвам, съм го описал още на 28 май 2012 година. Целта ми беше казусът да се реши на местно ниво, за да не се губи време по съдебни дела, тъй като договорът ми е перфектен. Всичко това обаче ме накара да спра временно дейностите за почистване на рибарниците, защото ако това за Бошев е добив на инертни материали, то за мен са инвестиции в изключително големи размери. Важен етап в двегодишната сага за пускане на рибарниците в експлоатация е едно решение на Общинския съвет Септември, което задължава местната администрация да съдейства на наемателя. С решение от 21 септември 2012 година Общинския съвет Септември единодушно подкрепи инвестиционните ми намерения относно рибарниците. Кмета Петър Бошев беше задължен да ми даде достъп до обществения канал, който е между дигата на река Марица и басейните, защото чрез него става напълнението им с вода. Идеята беше част от почистените вече рибарници да започнат да се използват по предназначение, а от тях на каскаден принцип да се напълнят и тези, които са за обществено ползване. Ето го решението тогава и гласувалите. От всички присъствали, всички са за. Според Марин Рачев, кметът Бошев не само, че не изпълнява решението на местния Сити парламент, но дори възпрепятства процедурата за пускане на водата. Както казах, решението беше взето. Аз търпеливо изчаках канала, по който трябваше да ми се учреди право на преминаване, да бъде нанесен в кадастъра, каквото беше изискването на Общинския съвет. На 6 ноември 2012 година, видно от скицата, 20 квадрата общински канал вече е нанесен в кадастъра с отделен номер. След като това стана и скицата вече с нанесения канал стана факт, аз 2 дни по-късно, на 8 ноември 2012 година, с писмо подканих кмета да изпълни задължението, което му беше възложено, издавайки заповедта за преминаване на водата, тъй като и на малки деца е известно, че няма как да вирее риба там, където няма вода. И следователно няма как без вода рибарниците да се използват по предназначение. Напомнянето на кмета 2 дни след издадената скица от 8 ноември 2012 година. Заповед на Петър Бошев обаче така и не последва.
с което си действие той де-факто отказа да изпълни решение на Общинския съвет. От моя страна последваха няколко наброй питания и искания, с които му напомнях, че решението на Общинския съвет не е с пожелателен характер, а е с задължителен. До 18 януари, мисля, че беше тук, ще ги покажа след малко писмата, последното. Се надявах така в добрия тон ние да решим казуса. Но въпреки всички мои опити да решим и този път това така наше разминаване в вижданията не даде резултат, аз бех принуден да заведа дело в административния съд Пазарджик срещу неговия мълчалив отказ. Документацията на предприемача не е била на нужното ниво. Това твърди кметът Петър Бошев. Каква е истината от камбанарията на Марин Рачев? След старта на делото за мълчаливия отказ на кмета, забелязах в сайта на общината, че канал, обслужващ рибарника, е включен в програмата за разпореждане с общински имоти. Той следваше неговото отдаване под наем или продажба. За какво и на кой щеш да е нужен, имайки в предвид, че този канал обслужва само рибарника, човек може да предполага. Реагирах мигновено с питане чрез медиите до него на 10 май 2013 година. Ето го питането, в което го питам каква е причината този канал да бъде включен в програмата за разпореждане. След което тихомълком канала беше изваден от въпросната програма на общината. Междувременно излезе и решението на съда, с което кмета беше осъден и задължен да изпълни решението на Общинския съвет, пускайки водата. Това стана на 21 май 2013 година. Ето го решението на съда, с което отменя мълчаливия отказ на кмета и осъжда община Септември в негово лице. Въпреки че издаде заповедта за преминаване през прословутия канал, той се възползва от правото си да обжалва пред вас, по-висшата съдебна инстанция. Миналия месец, малко преди Коледа, Висшият административен съд също потвърди решението на Пазарджишкия съд и остави жалбата му без разглеждане. Ето я заповедта, с която той издава правото вече на преминаване. Това става ноември месец, 12 ноември 2013 година. Декември месец сега Висшия административен съд окончателно се произнесе и го постави в ситуация, в която вече няма с какво да се оправдава. Както нееднократно е заявявал септемврийски кмет, е за това да има рибарници, които в предишните години си бяха превърнали в едно бунище. На друго мнение обаче е ползвателят на общинския обект. Непълно несъстоятелни са нападките на Бошев по отношение на документацията. Става въпрос за един подробен устройствен план, касаещ прословутия канал. Чрез него трябваше да се измени предназначението на канал, забележете отново в канал, което сами разбирате, че е пълно безумие. Всичко това многократно съм го обяснявал на общинските съветници, че е абсолютно излишно и плюс това дори и да е нужно не е мое задължение, както Петър Бошев ми го беше вменил с негова заповед. Все пак канал е общинска собственост. Въпреки всичко, само и само да угодя на кмета, аз изпълних и този негов каприз. Видно обаче от датата на съдебното решение 21 май 2013 година. Ето я. И съобщението, с което Бошев ме уведомява, че ПУП е приет 4 юни 2013 година, горе-долу колко се пада, 2-3 седмици след това, става ясно, че този ПУП не е имал отношение по казуса и искането за неговото изработване е било напълно ненужно. Всички останали разрешителни и съгласователни писма са налични и аз с удоволствие би ги предоставил на всеки, който иска да се запознае с тях. Като се започне от първоначалното съгласуване на проекта за почистването му и се мине през всичките съпътстващи документи от РИОСВ, басейнова дирекция, напоителни системи
И там, кои ли още не, институцията ги тук. Кога съобщения до медиите на заинтересованите лица, който иска да вземе отношение, до Изпълнителна агенция по рибарство и аквакултури. Ето ги всички разрешителни и решения и така нататък. В заключение Марин Рачев призова ловците и рибарите да вярват на дела, а не на думи. Като възмутителна наглост бих определил думите на кмета Петър Бошев, че неговото желание е било рибарниците да се използват по предназначение именно от сегашния наемател. Този човек направи всичко възможно да се случи точно обратното. Бих казал, че рибарниците ще започнат да функционират не заради новия кмет, както той се самоопределя вече трета година след изборите, а въпреки него. Същия този човек в безсилието си да пречи всячески на нашите инвестиционни намерения в тази община, принизи кметската институция до махленско ниво. И накрая ще кажа за господин Бошев, че истината е винаги една и тя рано или късно излиза наяве. Сега след окончателното съдебно решение ние ще продължим да копаем и да правим купчинки, възстановявайки по този начин и останалите басейни от рибарниците, за да могат и те да се използват по предназначение, защото много време загубихме в дела, чрез които той се опита да стопира процесите. Нека хората сами да преценят истината на чия страна е и кой се опитва да демагогства и манипулира общественото мнение.